че е психично болен, отношението към него не е, както да кажем, към един онкологично болен, един астматично болен. Да не кажем, че се използва и думата луд, която е изцяло неправилна. Това е въпрос на култура и на възпитание от хората, които ползват тази дума, защото днес сме си легнали вечерта здрави, утре никой не знае с какво заболяване ще се събуди. На практика ние живеем в постоянен стрес. Всъщност стресът е един от рисковите фактори, които предизвикват освен нашите заболявания. Стресът е и причина за много психосоматични заболявания, каквито са онкологичните заболявания, диабета, много ендокринологични заболявания. В тяхната основа стои стреса, някакво неудоволствено оживяване, претоварване с психическа работа, претоварване с физическа работа. 740 кг канабис са открити и взети от местността Стефаница, землище на село Чурливо, община Петрич, в обезлесен участък на Държавния горски фонд. Наркотичното растение било под формата на 187 стръка тревисти растения. Канабисът е унищожен, поясняват от полицейския предцентър. Още 1140 кг марихуана са открити в местността Вист на същото село. От полицията не съобщават за задържани лица, са причастни към случаите, образувани са досъдебни производства, работата продължава. Подробности по тези и още новини от деня четете на darisnews.bg. Времето. На много места в низините е мъгливо или с ниска облачност, но до обяд видимостта ще се подобри и след обяд на по-голямата част от страната ще бъде слънчево. Облачно мъгливо обаче ще стане пред целия ден над западната част на Дунавската равнина. Максимални температури за деня между 19 и 24 градуса, в София 20. От централното студио на Дарик Радио чухте новини. Виж новините. Виж новините. Дарикнюс.бг. Новините с име. Боядисвай леко, живей цветно. Хиляди цвети решения в едно леко време за игра. Всеки понеделник, сряда и петък след 7:30. Хиляди цветни решения и невероятен цветен избор за вашия дом в играта на Леко. Боядисвай леко, живей цветно с нас. Дузев и Рейчен. Сутрин е твоето леко време за игра. Сорга хит. Българско национално Дарик Радио. Yola sonrasında ölçüyü kaçırdığımızı düşünüyorsak bayramın hemen ardından biraz daha hareketli. Eyvallah, sağ olasın. Niye bağır diyorsun bizi? Duymuyor musun sevgili kardeşim? Duymayalım ki seni. Nasıl duymayacağım beni? Nereye aradın? Beni aramadın mı? Ben seni aradım da.